Здравейте! Днес е Светница и е неделя. Неделята преди Възкресение Христово. Неделята, в която Исус Христос, възседнал върху ослица, слиза в Йерусалим. И хората викат Осана и Осана и поставят пред него палмови клонки и хвърлят дрехите си, за да мине той. И същите тези хора, които викат Осана, Осана, след няколко дни ще викнат разпни го, разпни го. И сега ще прочетеме от Евангелието на Матей, от 21 глава надолу. И като се приближиха до Йерусалим, дойдоха в Витфагия, при Елеонския хълм. Тогава Исус изпрати два от учениците си и им каза: идете в селото, което насреща ви, и веднага ще намерите вързана ослица и осле с нея. Отвържете ги и докарайте ми ги. И ако някой ви рече нещо, кажете: на Господа трябват. Веднага ще ви ги изпрати. А това стана, за да се сбъдне реченото от пророка, който каза: речете на Сионовата дъщеря: ето твоят цар иде при тебе кротък и възседнал на осел, и на осле рожбана ослица. И тъй учениците отидоха и сториха, както им заръча Исус. Докато ослицата и ослето ги намятаха на тях дрехите си, и той възседна върху тях. А по-голяма част от множеството постилаше дрехите си по пътя. Други пък сечаха клони от дърветата и ги постилаха по пътя. А множествата, които вървяха пред него и които го следваха, викаха: Осана на Давидовия син! Благословен, който иде в Господното име! Осана във висините! И когато влезе в Йерусалим, целият град се раздвижи и питаха: кой е този? А народът отговаряше: той е пророкът Исус, който е от Назарет Галилейски. И, мили братя и сестри, нека да бъдем от тези хора, които няма да викаме разпни го, а ще викаме само Осана. Нека да останем верни, защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине ни един от нас, който вярва в него, но да имаме вечен живот. Господи, ние ти благодарим. Ние ти благодарим, Господи, за твоята безкрайна любов. Ние ти благодарим, че чрез Исус Христос нашите имена се записаха в книгата на живота. Ние ти благодарим, Господи, че ти си същият вчера, днес и утре, и твоята ръка не се е скъсила. Господи, нуждаем се от теб по всяко време, на всяко място. Дръж ни здраво нас за ръка, пътя да извървим и вярата да опазим. В името на Исус. Амин.